Добра среща! Дроб сарма. Класическа. Такава, каквато всички я знаем, с ориз, изпечена на фурна. Защо го казвам? Защото традиционната стара рецепта изисква було и там се слага плънката, оформи се на сърмички и така се пече. Но в наши дни по-лесно е да намериш само агнешкия комплект и тогава да си направиш любимото ядене, гарнитура за агнешкото или пък като самостоятелно ястие. Трябва ни комплект, агнешки комплект. Има два варианта за направата на дроб сарма. В единия хората слагат всичко, което има от дреболиите, но като че ли по-популярният вариант е без черния дроб. Обикновено черния дроб се отделя и с него се прави чорба. А пък с белия дроб, с сърцето, се прави самата дроб сарма. Така че аз сега ще отрежа черния дроб и останалата част от дреболиите ще ги сложа в тенджерата, за да ги сваря. Трябва ни само сол и може да сложите малко пипер. Дреболиите ги оставям да се сварят за около 20-25 минути, след като водата заври. През това време трябва да нарежа пресен лук. След като измих добре ориза от нишестето, го слагам в тигана при зеления лук. Така изчаквам за около минутка-две да стане стъклен. Даже може и повече, но да не е на много висока температура. Пържите го на умерен огън и периодично разбърквате. Ще видите как изведнъж зранцата стават като че ли прозрачни, стъклени. Това е степента, до която трябва да се запържи ориза. Това гарантира, че после яденето ще бъде с разделени зранца, а не слепнали, станали на попара. И когато това стане, трябва да прибавя и доматите. Имаме два стила в готвенето – стар и нов. Новия е този, който ви показвам с добавянето на домат. В миналото домата не е бил традиционен, той изобщо не е присъствал в нашата кухня и трапеза по обясними причини. И тогава дробинето или се слагало в агнето, или в някои случаи се е слагало под агнето да се изпече в тавата. В случай обаче правим по-модерния прочит на версията за дроб сарма и като изври домата, тогава трябва да залея с бульон от дреболиите и да сложа наситените агнешки карантии. Дреболиите вече са сварени. Сега ще ги извадя, ще изчакам да изстинат и тогава ще ги нарежа на много малки парченца. А към ориза ще сложа споменатия вече бульон в съотношение 1:3. На една част ориз, 3 части вода. Така както си е класиката. Дреболиите вече са нарязани, слагам ги в тавичката и е време да подправя ориза с доматите, за да напълним тавичката. Насетнявам пресен джорджен. Ако използвате джорджен в сушено състояние, тогава слагате една чайна лъжичка или на вкус. А в прясно състояние листенцата на 5-6 стръкчета мисля са достатъчни. И сега към тигана. Подправям с малко черен пипер, да е пикантно, и съвсем малко сол, тъй като посолих бульона, в който варих дреболиите. Ей така, тази пъстра, ароматна гозбица. Сега ще сложа в фурната. На умерен огън печен. Това значи 180 градуса в средата на печката. Други подробности няма. Няма и нужда. Това е достатъчно. За около 20-30 минути би трябвало дроб сармата да е готова и тогава правим заливката. Така сме научени да я ядем с заливка. А сега е време да направя заливката. Тя ще е традиционна с кисело мляко и яйце. Даже две. В началото обаче слагаме една лъжица брашно и смесва с мъничко вода. Може би 2 лъжички, колкото да стане на кашичка. Разбърквам добре. И тогава слагам киселото мляко. След киселото мляко идва ред на яйцата. Разбивам хубаво всичко това и загрявам леко. Не искам сместа да заври, само я стоплям, за да не се пресече яйцето, като го сложа в горещата дроб сарма. Яденето е почти готово, но само почти. Както казах, идва ред на заливката. Дроб сармата връщам във фурната и я допичам. Същата температура за колко време? 10-15 минути, докато стегнат яйцата, за да може после по-лесно да я нарежем.
И правилото, което хубаво да не забравяте, като извадите дроп сърмата, изчакайте 10-15 минутки преди да я нарежете. Ако е много гореща, тя се разпада, когато се опитваме да я нарежем и да я сервираме. Затова изчакайте, макар и да не ви се иска. Това е дроп сърма. Пролетното ядене на България. И най-вече за празниците. Да видим как изглежда сега. С много вкус и аромат, така както подобава. Това е тънкостта. Да сложите бульончето, в което сте сварили дреболиите. Вие можете да сложите и още подправки. На някои места слагат копър, на други слагат мащерка. Колкото повече. Няма правила. Важното е вкуса. А той се получава, като спазваме рецептата. Празника за мен започва всеки път, когато вкуся дроп сърма. Да ви е сладко! И не забравяйте да ме последвате и в Instagram, където нашия профил е активен и там публикуваме още интересни новости от кулинарния ни свят. Чао!